И здравейте, фенове на Жереми Доку! Добре дошли в новото видео от нашия канал. Както виждате, много активни сме. Много сме активни. Обещава ви, че се завръщаме с пълна мощ. И то с някакво да е с една от най-култовите поредици в нашия канал. Пак като не казах, че това са ми любимите видеа в канала, добре. Но да, днес сме се събрали, за да обсъдим най-прехвалените 11 през 2026 година, според мен. Все пак, ако не сте съгласни с мен, а вие най-вероятно няма да сте с някои от тези избори, има коментарчета долу, напишете своето мнение, напишете и своите прехвалени 11 футболисти през 2026. Нямам намерение да ви бавя много, само съм тук да ви кажа, че ако не сте гледали останалите видеа от тази поредица, да, имаме цяла поредица с най-прехвалени и най-недооценени футболисти, отидете и ги гледайте, защото наистина са едни от най-интересните видеа в този канал. И също така, ако не сте се абонирали за канала, направете го, гоним 1500 абонати. Още много малко ни остават, докато стигнем тази цифра, затова направете го, приятели. Ако искате, може да си натиснете и камбанката, може да харесвате, да споделяте с приятели, защото по този начин помагате на канала. Един ден трябва да станем най-големия футболен канал в България. И разбира се, започваме с вратата. Първо да ви кажа, че нашата схема е 4-3-3, доста стандартна схема. И този път съм си позволил да направя едно правило в избирането на тази 11-торка. Не трябва да имам повече от 3 футболисти от един отбор. Що да направих? Защото ако нямах това ограничение, най-вероятно ще да имам поне 7-8 футболисти от Арсенал. И това е самата истина. Не знам колко от играчите на Арсенал са оценени адекватно, но скоро чух нещо от сорта, че Макс Далман е всъщност най-талантливия футболист в света. И че никога не е имало по-талантлив 16 годишен играч. Ами, не знам, чули ли сте за Ламин Ямал, нещо за Майкъл Оуен, например, не знам. Само питам. И да, нека вече преминаваме към вратарската позиция, която е заета от Давид Рая. И ето, че започваме подобаващо. Давид Рая е футболист на Арсенал, е нашия вратар. Просто Давид Рая не е най-добрият вратар във Висшата лига. Защо всички казват, че Давид Рая е най-добрият вратар в Англия? И дори не е рейджбейт това. Наистина всички смятат, че Давид Рая е най-добрият вратар в Висшата лига. Положение, че в нея играе Джанлуиджи Донарума, и освен това и Алисон Бекер. Да, Алисон Бекер ще каже, че е контузен последно време, че не играе много. И тук съм склонен наистина да споря. Двамата наистина са втория и третия най-добър вратар във Висшата лига и както да ги поставите, дори Давид трябва да е втори или трети и Алисон да е втори или трети. Няма да упорствам, нали? Смятам, че двамата са сравними. Обаче Джанлуиджи Донарума, приятели, Давид Рая не е по-добър от Джанлуиджи Донарума. И аргументът ми може би ще е, че Давид Рая вече го прави няколко години в Арсенал, в Висшата лига по-конкретно, защото Донарума го правеше само в Лига 1. Но това означава, че не го е правил в Шампионска лига, защото най-добрите отбори в света. И това означава, че той не стана вратар на турнира миналия сезон. Къде беше Давид Рая в Шампионска лига? Къде беше Давид Рая в Шампионска лига? Друг аргумент, който имам относно Давид Рая. Повечето бихме се обединили около мнението, че това е най-добрият испански вратар, нали? Добре, след като Давид Рая е най-добрият испански вратар, защо по дяволите вече години наред той не може да измести Унай Симон от вратата на Испания? Вие представете ли си, най-добрият испански вратар дори не може да стартира за националния отбор? И т.е. излиза, че Унай Симон е по-добър вратар от Давид Рая. И между другото съм напълно склонен да го вярвам. Нищо лично, наистина нямам проблем с Давид Рая. Обаче Унай Симон е по-добър вратар от Давид Рая. И селекционера на Испания го знае. Затова пуска Унай Симон. Той Давид Рая играе само в някакви незначителни мачове. Примерно матча с Албания. Той игра там, но всички други мачове бяха изиграни от Унай Симон. И сега някакви аргументи от сорта, дали, защото Унай Симон има по-добра химия с защитата, по-добър е с крака. И да. Давид Рая, между другото, е добър шотстопър, няма да ви лъжа, според мен е добър, доста добър шотстопър, един от най-добрите в Висшата лига. Обаче прави грешки, непостоянен е и причината да е толкова високо ценен, най-голямата причина да е толкова високо ценен, е, че има страшно много сухи мрежи. Обаче тия сухи мрежи буквално не са благодарение само единствено на него, а на уникалната защита пред него. Буквално защитата на Арсенал се състои от 4 централни бранители. Като започнем от Юриен Тимбър, който преди беше централен защитник в Аякс. Замислете си, че Арсенал нямат един бек. По принцип в целия си отбор те нямат бек. Рикардо Калафиори си е абсолютен централен защитник. Бен Уайт в Брайтън беше централен защитник и честно казано като бек той играе само дефанзивно, в смисъл той по никакъв начин не помага на атаката повечето време. Томиясо, какъв бек е Томиясо? Пиеро Инкапи, между другото, вече и него започнаха да го пускат като ляв бек, като всички знаем, че той е централен бранител. И буквално те се фокусират изцяло върху защитата. Габриел Салиба, не знам дали ги казах, Мускера, централен защитник. Изброи ви сигурно 8 футболисти и всеки един от тях е централен защитник. Давид Рая има толкова здрава защита пред себе си,
Буквално вижте онзи блок на Калафиори срещу Евертън. Топката си влизаше във вратата, Рая нямаше какво да направи. Тоест тук Рая не допринася с кой знае колко много, защото Калафиори го спасява. И в момента, между другото, Арсенал имат още една суха мрежа, благодарение на този блок срещу Евертън. Миналия сезон Давид Рая беше смятан за най-добрия вратар във Висшата лига от адски много хора, от супер много журналисти. Най-добрият вратар си беше Мат Селс от Форест. Най-добрият вратар и то безапелационно според мен. Имаше толкова много сухи мрежи с Нотингъм Форест, забележете. Не с отбора на Арсенал, който е фокусиран изцяло върху това да не загуби, а не да спечели. И да, просто страшно много аргументи взеха да стават срещу Рая. Според мен си е наистина много прехвален вратар. Десен защитник. Трент Александър-Арнолд. Ами за Трент, какво да ви кажа? Мисля, че повечето от вас вече се досещат защо би го сложил като най-прехваления десен бек и най-главната причина, предполагам, сте я познали. Разбира се, години наред Трент Александър-Арнолд беше считан за най-добрия десен бек в целия свят. Имаше някои аргументи, с които да го подкрепим това наистина. Обаче няма как да си най-добрият десен защитник в света, като не можеш да защитаваш. Той не може да защитава. Докато той беше във Висшата лига, смея да твърдя, че Трент Александър-Арнолд беше един от най-слабите, ако не и най-слабия десен бек дефанзивно в цялата лига. Наистина толкова беше зле. Най-големият му кошмар е да се изправя срещу Жереми Доку или като цяло срещу някой бърз и техничен флангови футболист. Да, ако играе срещу някой като Джак Грилиш, който не дриблира много вече, който само връща топката назад, няма да има проблем. Обаче ако играе срещу Доку, ако играе срещу Илиман Диай, ако играе срещу Кварасхелия, срещу Брадли Баркола, пък дано не му се случва да играе, че направо не знам. Скоро ще играе и срещу Луис Диас в Шампионска лига. Просто не го виждам. Не го виждам, даже не знам дали ще стартира. Мога да му призная, че има уникален пас. Наистина, той футболист е изключително техничен, много надарен в отношение подавания и центрирания. Наистина, центриранията му са прекрасни. Може да изпълнява и пряко свободни удари. Точно така. Да, но това е. Това е и тия качества, като ви ги изброих, не са точно присъщи за един десен бек. Те са по-скоро присъщи за флангови футболист, за полузащитник. И ако ги сравняваме по качества с други десни бекове, ще си позволя да вкарам Рис Джеймс към дебата. Рис Джеймс като футболист, цяло чисто футболно, ако сравняваме всяко едно тяхно качество, Рис Джеймс е на светлинни години. Ето го. Той знае, че е на светлинни години. И Кайл Уокър го каза, това е неговия мечтан десен бек. Кайл Уокър, може би най-добрият десен бек в историята на Висшата лига. Че Рис Джеймс е неговия мечтан десен бек. Физиката му е ненадмината. Обаче с тази физика той има страхотна скорост. За тия габарити е много техничен и много подвижен. Центрирането му са, айде да не кажа на едно ниво с тези на Трент, но са почти същите като на Трент. Виждаме вече, че е прекрасен изпълнител на преки свободни удари, а пък в защита е, според мен, най-добрият дефанзивен бек в света. Наистина в защита не смятам, че има някой, който е по-добър от Рис Джеймс. И не ми казайте Юриен Тимбер, защото просто ще повърна. Хакими също много по-добър от Трент Александър-Арнолд, но той е много по-различен футболист, често казано. Някой път даже сме го виждали Хакими на върха на атаката. Така че Луис Енрике там се знае и откакто Трент е в Реал Мадрид, виждаме, че той не поддържа също това ниво, което показваше в Ливърпул. Някак не се вписва сякаш в отбора, така че по-скоро този трансфер за него за сега не изглежда като успех. Все пак какво смятате? Прехвален ли е Трент или аз си измислям явно, не знам, напишете в коментарите. Но нека преминаваме и към централната защита. Като тук имаме вече и футболист на Челси. Да, изненада. Футболист на Челси според мен е прехвален. Виждате колко съм безпристрастен и обективен. Говоря ви именно за Уесли Фофана. И между другото, за ваша изненада може би, това не е единственият футболист на Челси, който има в тази 11-торка. Точно така имаме поне още един. Знаете, максимум може да сложим трима, но имаме поне още един играч на Челси. Няма да ви разкривам кой е за момента, но нека се фокусираме върху Уесли Фофана. Уесли Фофана, мисля, че е олицетворението на този израз. Ценим идеята за един футболист повече отколкото самия футболист. И какво имам предвид под ценим идеята за един футболист повече отколкото самия футболист? Ние всъщност Уесли Фофана, когато чуем това име, винаги си представяме този талантлив бранител, който може да стане един от най-добрите в света. Но никога не си казваме, че това е в момента един от най-слабите бранители в Челси главно, въпреки че ние имаме много слаби защитници. Той е един от най-лошите. Феновете на Челси сега ще ми кажат: да, ама не е точно така, той е много бърз, много е добър, наистина страхотен. Колко пък да е добър? Наистина колко да е добър? Аз в живота си не си спомням Уесли Фофана да е направил едно запомнящо се представяне с екипа на Челси. Един матч, в който той да е бил на ниво световна класа. Буквално той е от тия футболисти като Жоао Феликс, като Деля Али, като Мемфис Депай, които цял живот са смятани за мега талантливи, за бъдещето на футбола, обаче в последствие те остаряват и никога не доказват това, което всъщност им е заложено като очаквания и се оказват едни посредствени футболисти. Защото Деля Али
Имаше един добър сезон в Тотнъм или два максимум и в последствие се превърна в един посредствен играч. Да, психични проблеми, да, няма значение. Няма значение. Жоао Феликс, какво да кажа за него? Това е дефиницията на on his day футболър. Тоест, когато има ден, играе добре. Обаче неговия ден е един път в сезона. Адски техничен, обаче когато тегли чертата, той е един почти безполезен играч. Уесли Фофана по същия начин. Изключително бърз, силен физически, добър с топка в крака. Да, обаче той това нещо по никакъв начин не го показва в Челси, не помага на защитата повече от един Чалоба, например. Според мен Фофана е, ако не най-лошия трансфер в историята на Clear Lake в Челси, той е поне топ 3 най-лоши трансфери на Clear Lake. Но лично за мен е най-лошия. И ще ви обясня защо е най-лошия. Очакванията, които му бяха поставени, бяха огромни. 80 милиона паунда за защитник. За 4 години Уесли Фофана има зашеметяващите 48 мача. Това означава, че той играе 12 мача на сезон, като имате предвид, че Челси играе около 50-60 мача на сезон. Супер много контузии. А когато играе, той не е на себе си. Буквално най-интересното нещо, когато видиш Уесли Фофана на терена, е онова сърчице на прическата му. Нищо по-интересно не показва. Буквално нищо общо с Уесли Фофана от Лестър. Най-талантливия, най-обещаващия и всички го искаха. И много се радвах, че Челси всъщност го взеха. Обаче той просто се оказва отвратителен трансфер, наистина много лош трансфер. И нещо, което забелязвам винаги, когато той играе, е, че изключително често си вати жълти картони. Миналия сезон игра 14 мача. Вау, като имате преди, че не всеки от тези мачове той е играл 90 минути. Или е бил изкарван през второто по време, или е влизал от пейката в някои от тези мачове. За 14 мача той има 7 жълти картона. Тоест всеки втори матч той си изкарва картон. Този сезон е играл 19 мача, което евала за него това е много. 19 мача има 4 жълти картона, което не е много голяма цифра, обаче има и един червен картон. И сега ще ми кажете, ама Ромео Лавия може би е по-лош трансфер от Уесли Фофана. Първо, не дадохме 80 милиона за Ромео Лавия. И второ, да, Ромео Лавия играе 4-5 мача на сезон и после пак се контузва. Обаче в тези 4-5 мача винаги си проличава, че той е един феноменален играч. Абсолютно всеки един негов матч е бил на ниво. Не е имал слабо представяне Ромео Лавия, въпреки че се връща от контузия и не е в най-добрата си форма. Той пак е един от най-добрите на терена. Докато Уесли Фофана няма нито един такъв матч. И това за мен го прави най-лоша трансфер в Челси последните 4 години, 5 години или нещо такова. И да, просто Фофана, просто нека преминаваме нататък. Централен защитник, Раул Асенсио. Просто няма по-прехвален човек на този свят. Не само футболист, по-прехвален човек не знам дали има на този свят от Раул Асенсио. Наистина ужасен, не е на нивото на Реал Мадрид. Не знам какво прави в този клуб. Не знам как е излъгал всички, какво е направил, как изобщо се е проправил пътя, за да влезе в първия отбор на Реал и да стартира толкова много мачове за най-големия клуб в целия свят. Наистина ума ми не го побира. Вече има цели 76 мача за Реал Мадрид. 76 мача. Миналия сезон дори го сравняваха с Кубърси. Вие представете ли си как ще го сравните с Кубърси, бе хора? Или с Дин Хаусен, или Хойсен, или Хус, както се казва, наистина вече не знам аз как се казва този човек. И с него имаше сравнение. Вече играете в един отбор. Кой според вас е по-добрия? Хаусен или Асенсио? Между другото, ако не сте ми гледали видеото за Дин Хойсен или Хаусен, това го направих още преди да отида в Реал Мадрид. Тогава още говорих колко е страхотен този защитник. Вижте го, много интересно се получи това видео, ще оставя линк в описанието. Ама нищо е, Раул Асенсио все още е млад, все пак той е тинейджър, много лесно ще стане голям футболист в бъдеще, само да се развива в правилна посока. Какъв тинейджър е хора, той е 23 годишен. За аналог, Кубърси още е на 19, Дин Хаусен още е на 20. Той е на 23 години. Той би трябвало да е много по-добър от тях. Той трябва да е вече на нивото на почти на Уилиам Салиба, защото Салиба е на долу-горе подобни години, 24-25 годишни. И всички помним на 23 години какъв футболист беше Уилиам Салиба. Много спешно се нуждае Реал Мадрид от смяна на Раул Асенсио, някой друг трябва да дойде на негово място. И за футболните качества малко на Раул Асенсио, супер непостоянен, изключително много нарушения прави, много лоши шпагати. Вижте само шпагата, който направи срещу Раул Гарсия от Осасуна. Буквално му се напълни с трева. Изкарва се супер много картони, дори червени картони на моменти се изкарва. Той човека просто има проблем с нервите, аз съм сигурен. Нещо не е стабилен психически, нуждае се от психолог със сигурност. И да, съдейки по всичко това, което ви казах, май не е на нивото на Реал Мадрид. Ляв защитник, Маркос Алонсо. Така, просто искам да ви кажа, че наистина не знаех кой да сложа на левия бек. Нямах идея. Имам чувство, че няма кой знае какви леви бекове в момента, освен Нуно Мендиш и Марко Горе. Обаче не смятам, че някой от тях е прехвален по какъвто и да е начин. И по-скоро тук слагам един бек, който вече не е много популярен сред хората, вече много дори не се гледа според мен. Но в миналото
имам една така токсична връзка с него. Много ме ядосваше Маркос Алонсо и тук съм просто за да ви изкажа своето недоволство и да си излея душата по адрес на Маркос Алонсо. Тук малко нарушавам правилата, няма да коментирам сезон 2026, защото просто не съм гледал нито един мач на Селта. Признавам се, наистина, казах ви го, не съм гледал нито един мач на Селта, не знам колко често играе, въпреки че има 25 мача, май, така че доста често си играе. Обаче за Маркос Алонсо мога да ви говоря цял ден, наистина, да говоря как толкова много беше прехвален той от феновете на Челси и никога не съм виждал хайпа за какво е, никога не съм го разбирал. Първо, Маркос Алонсо е ляв бек и в голяма част от кариерата си игра като ляв уингбек. Обаче това е един бек, който е адски слаб в атака. Ама адски слаб. Сега ще ми кажете, да, има много добър удар. Наистина има добър удар и в това отношение е добър в атака. Може да бие и пряк свободни. В това отношение също е добър в атака. Обаче какво се иска от един бек? Да може да тръгне на спринт по тъч линията, да може да премине през един футболист, както би го направил един Алфонсо Дейвис, например, или един Нуно Мендеш, и да може да центрира качествено. Едно центриране не мога да си спомня на Маркос Алонсо, което да е било по въздух, което наистина да е добро и да е било успешно. Ако намеря една статистика на Маркос Алонсо с успеваемостта на центрирането му, той ще бъде с едни от най-ниските проценти във Висшата лига. Мога наистина да си заложа главата. Отвратителен в отношение на центрирания. И тук ви говорим само за атака. В защита това беше най-слабия ни защитник. Наистина нямахме по-слаб защитник от него. Той не може да защитава. Той е бавен, изключително бавен. Това е нещо като да сложим Тони Крос или Серхио Бускетс на крилото. Толкова е бавен, наистина. Супер висок е, което не му позволява да е толкова подвижен с топка в крака. Буквално той се надяваше само на своето първо докосване, на спирането с гърди и на подаване на близко разстояние. В защита толкова пъти е бил преминаван като малка гара. Да, Маркос Алонсо, честно казано, в Челси има в своите моменти, обаче наистина толкова много минуси имаше в неговата игра. Толкова много ме е ядосвал, когато съм гледал Челси. Наистина крещял съм срещу телевизора. И после в Барселона той даже започна да играе като централен защитник. Най-лошият защитник в Челси застана на най-важната позиция, когато става въпрос за защитаване в един от най-големите отбори в света. Наистина трудно ми е за обяснение това нещо. Но да, и там не беше много добър, даже напротив. И да, вече в Селта може и да е добър, но пък е вече и на 35 години, така че кариерата му започва да залязва. И вече преминаваме към халфовата линия. Тук искам едно дисклеймърче така да направя. Едно важно уточнение, че изключително атакуваща ми е халфовата линия. Не съм се стремил тук да слагам един дефанзивен, един централен, така един атакуващ, нали? Долу-горе и тримата са ми атакуващи халфове. Даже единия е малко спорно дали е халф изобщо. Но започваме с Лукас Пакета. Честно да ви кажа, тук има и малко лично отношение според мен, защото Лукас Пакета е футболист, който аз никак не харесвам. Не ми харесва факта, че той е смятан за футболист от световна класа, а вече години наред той не показва нищо специално. Години наред той е титуляр за националния отбор на Бразилия. Нещо, което аз не разбирам. Тоест разбирам, те просто нямат добри халфове в момента. Но във всеки един мач той прави безброй елементарни грешки. Буквално мач срещу Челси в началото на сезона е един пример, който ми изкочи току-що. От далечно разстояние вкара чудесен гол. Обаче минути по-късно той сбърка за гола на Челси. Така че неговото непостоянство е абсолютен факт. Нито е супер техничен, въпреки че е бразилец. Не е много техничен, дрибъла му не е нещо особено, пасовете му не са нищо особено, не вкарва много голове, нито е пък добър за защита. И какво реално прави Лукас Пакета? И наистина не виждам как Ман Сити преди няколко години бяха готови да пръснат 70 милиона или 80 милиона за Лукас Пакета. Абсолютна загадка, наистина, абсолютна загадка. И нещо, което наистина много ненавиждам в Лукас Пакета е факта, че той е уникален симулант. Наистина най-големият симулант, който аз съм виждал последно време, това е Лукас Пакета. Наистина не виждам кое е толкова специално в него, че да е толкова високо ценен и до ден днешен да е смятан за един от най-техничните халфове във Висшата лига. Буквално нищо не прави този сезон, абсолютно нищо. И наистина, ако може някой от вас да ме светне, защо е толкова високо ценен, защото аз просто не го разбирам това. Централен полузащитник Шави Симонс. Да, както ви казах, доста атакуваща е нашата тройка в халфовата линия. Шави Симонс е футболиста, който забрави да кажа, когато говори за Уесли Фофана. Там споменах за Дели Али, споменах за Жоао Феликс. Това е поредният играч,
в който ние просто виждаме идеята за футболиста, вместо това какво реално представлява той. Защото той от 13-14 годишен още, от 10 на години е смятан за един от най-талантливите футболисти, които ние сме виждали в Академията на Барселона. Всички го изкарваха, следващия Шави Ернандес, следващия Иниеста, следващия Меси, какъвто искате, всякакъв го изкарваха наистина. После отиде да играе в ПСЖ, в тяхната школа. След това пък отиде в ПСВ Айндховен, където от доста време не бяхме чували нищо впечатляващо за Шави Симонс. Наистина той игра там доста време и реално не си спомням да е направил нещо, кой знае колко запомнящо се в този отбор. В Лайпциг беше просто добър, нищо специално обаче. Националният отбор на Нидерландия, където се очаква той да е голямата звезда. Аз си спомням само един гол от него срещу Англия. Той по време на европейското не направи нищо впечатляващо, честно казано. И може да е впечатлил на моменти, но абсолютно нищо подобно с това, което се очаква от него. От години наред той ни показва. И в момента той играе в Тотнъм. Първия му сезон в Тотнъм и изглежда, че отбора му ще изпадне в Чемпионшип. Наистина, ако има играч, който е най-хайпвания футболист в тая 11-торка през цялата си кариера, това е Шави Симонс. И някак си е футболиста, който най-малко отговаря на хайпа, който му беше заложен. Най-после си мислихме, че в Тотнъм, в висшата лига, където може би му е мястото, той ще покаже нивото, което се очаква от него. Не е нищо подобно. Даже много се радвам, че не го взехме ние, защото имаше слухове, че ще дойде в Челси. Сезона му е кошмар, наистина кошмар, не само за него, а и за целия му отбор. Нищо чудно да изпадна този сезон в Тотнъм и Шави Симонс, виждам го как просто след един сезон в Тотнъм той ще си тръгне. Атакуващ халф, Алехандро Гарначо. Така, това ми е атакуващия халф, знам, по принцип е крило. Окей, но в FIFA има карта, на която пише Кам. Тоест може да играе като Кам. Не, между другото, шегата на страна може да играе като атакуващ хал, виждали сме го да играе като атакуващ хал. По принцип искам да сложа друго ляво крило, затова не слагам Алехандро Гарначо като лявото крило, го слагам като атакуващия ни хал. Има ли нужда да говоря много за Алехандро Гарначо? Наистина не мисля. Вече всички знаем, че той е един от най-слабите футболисти, които по същия начин получиха много хайп преди години, когато изгряваше в Манчестър Юнайтед. Той беше смятан за един от най-талантливите играчи в целия свят, бъдеща звезда и така нататък. Да, но вече виждаме, че той просто е един отвратителен футболист. Нито може да дриблира, буквално не може да дриблира покрай треньора си по време на тренировка. Сега ще ви пусна клипчето, просто трагедия, наистина трагедия. Нито може да подава, тренерите му са отвратителни, няма кой знае какъв удар, буквално има една скорост. Една скорост и това е. И той футболист струва 60 милиона евро. От гледна точка на цената му със сигурност е надценен. И наистина много съм разочарован от тая покупка. Не мисля, че някой адекватен треньор би искал да купи Алехандро Гарначо. Това пак е работа на Clear Lake и на Тотбол и на Егбали. Просто, какво да ви кажа, много лош футболист. И макар да е имал няколко моменти, в които е карвал голове този сезон, наистина това по никакъв начин не е достатъчно, за да избие тия 60 милиона, които бяха дадени за него. И да, за халфовата линия толкова. Малко се напрегна даже с Алехандро Гарначо, втория играч на Челси, както ви казах. Но вече е време да преминаваме към атакуващото трио, което е просто от прехвалено по-прехвалено. И смятам да започнем от лявото крило, което е Рафа Леао, който аз гледах на живо, между другото, също Лече. И искам да ви кажа, че абсолютно нищо не видях цял матч от Рафаел Леао. Освен един гол, между другото, който беше отменен. Той беше от засада, нали? Наистина това му беше единственото хубаво нещо през матча. Но нека не говорим само за един и същи матч, защото не е достатъчно добър аргумент. Просто Рафаел Леао от години наред е смятан за едно от най-добрите крила в света и че качествата му са толкова невероятни, че когато има ден, много мразя футболисти, които когато има ден са най-добрите в света. Много мразя нещо такова, защото Рафаел Леао много рядко има ден. Много рядко Рафаел Леао има ден. Той просто е най-непостоянното крило от всички тия футболисти, които се водят от световна класа, което съществува в момента. Най-непостоянното крило. Наистина е много бърз, много техничен. Когато му е ден, наистина е много добър. Обаче много рядко му е ден. В момента един Луис Диас е много по-полезен за отбора си, отколкото Рафаел Леао. Буквално може в един матч да изглежда като най-доброто крило в света, обаче в следващите 10 той да е невидим. За Португалия също. Колко пък да е качествен при положение, че не стартира всеки матч за националния си отбор. Да, разбирам, че формата ти за националния отбор и формата ти за клубния е нещо различно, обаче той на двете места не показва нищо особено като ниво. Да не говорим, че неговия крайен продукт, както се казва, е незадоволителен. Под крайен продукт, разбира се, да вкара гол или да асистира по време на някоя тяхна атака. Изключително слаб е в отношение удари. Наистина неговия аутпут, както се казва, не е много впечатляващ за един футболист, който се води най-добрия или един от
най-добрите флангови футболисти в света. И да, наистина просто очакванията към него явно са били твърде високи, защото той не може да покаже това ниво, което наистина беше очаквано от него преди години, още като дойде в Милан, когато направи онзи страхотен сезон, когато стана най-добрият играч в серия А. Наистина тогава изглеждаше страхотно Рафаел Ляо, но тогава той просто е друг футболист и наистина не е на себе си. Централен нападател Виктор Гьокереш. Ето, че вече има втори играч на Арсенал. Виктор Гьокереш няма как да не бъде отбелязан тук. Това беше играча, който трябваше да разреши проблемите на Арсенал в атака. Сега ще кажете, да, но Арсенал са първи, значи е успешен този трансфер. Хора, как ще е успешен този трансфер? Беше привлечен за 63 милиона евро. 63 милиона евро, което между другото изглеждаше като доста добра цена за футболист, който щеше да спечели златната обувка в Европа. Адски много голове в Спортинг. Адски много голове в Спортинг. Хеттрик след хеттрик. Наистина хората си мислеха, че това е следващия Ерлинг Халанд. Даже чувах аргументи от сорта на той е по-добър от Ерлинг Халанд, защото е по-техничен. Хора, той прави дрибъла да изглежда сякаш е нещо болезнено, сякаш е нещо мъчително. Той е много зле в дрибъла, той не може да подава, той не може да играе с гръб към вратата. Той е наистина един футболист, който не прилича на футболист. За 30 мача този сезон той има само 11 гола. А в Спортинг имаше около 30 гола за 30 мача. Е така вървеше. 50 гола в 50 мача, 60 гола в 60 мача. Тук има 30 мача и 11 гола. И да, това е заради Висшата лига, но очевидно е, че Гьокереш не е достатъчно добър за Висшата лига, според мен, защото просто когато гледам мачове на Арсенал, той в повечето случаи е невидим. Той не се вижда, не е на терена сякаш. Всички смятаха, че той ще дойде в Висшата лига и ще завземе всичко, че ще бъде най-добрият нападател в Англия, че ще се конкурира с Ерлинг Халанд. Той в момента се конкурира с някой като Калъм Уилсън от Уест Хем или с Доминик Калварт-Люин. Даже Доминик Калварт-Люин е по-добър този сезон от Гьокереш. И само да ви кажа, Спортинг Лисабон смениха Гьокереш с нападател от Алмерия, който се казва Луис Суарес, по ирония на съдбата. Този нападател, колко гола мислите, че има за 25 мача? Оставям ви 3 секунди да помислите. 24 гола. 24 гола за 25 мача. Виждаме, че футболист, който идва от втората дивизия на Испания, успя да достигне подобни числа като тези на Гьокереш. В крайна сметка излиза, че Гьокереш не е бил нещо особено, дори и преди да дойде в Арсенал, а пък сега просто го доказва. Много по-логично изглежда едно сравнение между него и Кай Хаверц, между него и Габриел Жезус. Даже не е ясно кой е най-добрият централен нападател в Арсенал в момента, така че Гьокереш, много се извинявам, но прехвален си доста. И дясно крило Букайо Сака. Нямаше как да не вкарам Букайо Сака. В последно време, между другото, доста така ексползван бива, доста разкрит за това, че всъщност той не прави нищо особено в който и да е матч. Вече е 24 годишен, тая година ще прави 25. Все още 25 годишен почти футболист бива смятан за старбой, за следващата голяма звезда на Арсенал. Направо отива към Джеси Лингард положението. Нека ви кажа статистиката на Букайо Сака този сезон и миналия сезон за Арсенал. Футболист, който е смятан за най-доброто дясно крило в света от феновете на Арсенал, който е сравняван с Ямал. Този сезон за 27 мача има 6 гола и 5 асистенции. Миналия сезон за 25 мача през целия сезон в Висшата лига има 6 гола и 11 асистенции. Да, предишните му 2 сезона бяха доста по-добри. Съгласен съм, тогава беше наистина доста обещаващ. Обаче виждаме вече, че той сякаш вече е изморен. Сякаш вече е приключил с футбола. Така изглежда. Някакси неговата кариера вместо да върви нагоре, тя върви ето така, тръгна 2 сезона нагоре и в момента върви ето така. И то доста рязко надолу. Той буквално изглежда като футболист, който би трябвало да е на 33-34 години вече. Нещо като Мохамед Салах, който вече залязва. Ето така изглежда Букайо Сака, все едно залязва. И оставете ги тия статистики. Това дори не е най-важното. Той по време на матч не прави нищо особено. Толкова много компилации гледах напоследък от моменти на Букайо Сака, в които той просто се движи и така с топката. Движи се така с топката и в един момент просто влиза навътре, обаче по този начин не минава никой. По-скоро вместо да влезе навътре, той влиза навътре към центъра на терена. Не знам как да ви го обясня. И когато се опита да влезе навътре в стил Ариен Робен, например, или в стил Ламин Ямал, топката обикновено бива отнета или бива изблъскан или фаулиран по някакъв начин. Много рядко той може да премине през един футболист. Ударите му са супер непостоянни, даже да не кажа, че той рядко стреля по принцип. И нещо, което ми направи впечатление, което наистина ме накара да се замисля, че за толкова много сезони вече във Висшата лига, Букайо Сака няма нито един запомнящ се момент, нито един матч, в който да си кажеш, в момента наистина не мога да се върна назад и да се сетя за матч на Букайо Сака, в който
той е направил нещо специално. Веднага мога да се сетя за мачове на Кол Палмър. 4 гола срещу Брайтън, 4 гола срещу Евертън. Хет-трика му срещу Ман Юнайтед, в който той вкара гол в 97-та минута и след това в 100-та минута или нещо такова беше. За дуспата, която той вкара за 4-4 срещу Ман Сити. Буквално толкова много моменти вече ви изкарах на Кол Палмър само за 10 секунди. А за Букайо Сака някакси не мога да се сетя наистина. Дори един Габриел Мартинели, който е супер прехвален също, но пък ми е в други 11 в миналото. Има по-запомнящи се моменти. Да говоря ли за, например, Жереми Доку, за онзи уникален мач срещу Ливърпул, или за Ерлинг Халанд да тръгна да говоря. Наистина толкова много футболисти има с запомнящи се мигове. Дори вече Антуан Семеньо в Борнемут, мога да ви кажа онзи феноменален последен мач на Семеньо, в който той вкара победния гол в последните минути на матча и по този начин той се сбогува с Борнемут. Това просто е като приказка. Букайо Сака няма такъв момент. Най-запомнящия се момент, между другото, в кариерата на Букайо Сака е пропуснатата дуспа на финала срещу Италия. Смятам, че е адски прехвален, не заслужава да бъде сравняван с най-добрите десни крила в света, нито пък с най-добрите леви крила, той просто е едно крило. Даже виждаме, че Нони Мадуеке е по-опасен футболист от Букайо Сака. И много често, когато не върви играта на Арсенал, Артета решава да вкара Нони Мадуеке на дясно крило и да махне Сака. Защо? Защото Сака просто не прави нищо интересно. И така, приятели, това е моята прехвалена 11-торка, най-прехвалената 11-торка за 2026. Какво мислите вие? Съгласни ли сте с мен? Прехвалени ли са тия футболисти? Адекватно ли са оценени? Или пък дори може би са недооценени някои от тях? Как мислите вие? Може аз да греша, може аз да не съм запознат достатъчно добре, въпреки че доста добре проучих нещата преди да го направя това видео. Благодаря ви отново за гледането. Ще се радвам да се абонирате за канала, да харесвате, да споделяте със своите приятели, които обичат футбола също като мен, и не забравяйте кампанката, за да ви излизат моите видеа. Благодаря ви много за гледането отново, скъпи приятели, и че останахте до края. Ще се видим в следващото видео и до скоро!